АЗПБ иска нова визия за развитие на българския аграрен сектор, защото Има нов световен обществен ред. И всички го виждаме. Има пренареждане на големите играчи на световната карта. И ние като една малка част също ще бъдем участници и потърпевши, най-вече потърпевши. Българското земеделие в вида, в който в момента съществува, няма да успее да оцелее, ако не се направят някои реформи, ако не се направят някои промени, които да спомогнат оцеляването на сектора. за да има нова визия, първо е нужен анализ. Трябва да бъдем откровенни. Много пари бяха наляти, но не се направи анализ на крайния ефект. Какъв е крайният резултат? Крайният резултат е плачевен. Всичко е ясно. България от водеща аграрна страна се превърна в страна зависима от вноса на хранителни продукти, което е нещо много жалко. Философията на подпомагане трябва да се промени не на парче, а след анализ на цялата агрохранителна верига. На първо място трябва да се подкрепят българските производители, като се започне от земеделските производители, които са производители на суровините, и се продължи в подкрепа на българските преработватели на хранително-вкусовата промишленост, за да могат те също да оцелеят и да може да се развие тази индустрия. И аз смятам, че при политическа воля, смятам, че при желание от страна на управляващите и от страна, много дебело подчертавам, на българското общество, това може да се случи. Бъдещето на нашия сектор не зависи само от субсидии, от политически решения, а зависи и от поведението ни, включително и нашето поведение. Ако ние, като граждани, като консуматори, като потребители, предпочитаме на нашата трапеза да има българска храна, да има български напитки, това неминуемо ще доведе до развитието както на земеделието, така и на хранително-вкусовата ни индустрия. И такива споразумения, като Меркосур, като споразумението с Индия, като други споразумения, няма да ни притесняват толкова много, ще бъдат част от общата картина. В годините на така наречения преход нито едно българско правителство не обяви земеделието за национален приоритет. Всички знаем, че след няколко месеца ще има избори. В момента всички, които искат да се явят на тия избори, всички политически централи разработват програми. Много се надявам, ние всички ще обобщим нашите изводи и нашите желания, ще ги изпратим и на политическите централи. Много се надявам това, което ние искаме и което поставяме като проблематика, да бъде чуто от политиците и дай Боже да го видим в някаква политическа програма и след това да започне и реализирането на тия идеи. Не е нещо толкова сложно. В момента, както виждате, ние не поставяме въпроса за пари. В момента ние не искаме пари, макар че всичко става с пари. Ние искаме първо да се обърне внимание, да се даде визията и след това, разбира се, и обезпечаването с съответния финансов инструментариум, за да могат да се случат нещата така, както ги искаме. Не искаме много, ние искаме да можем да работим в страната си, да останем да работим в страната си и да работим както в полза на нашите съграждани, така, разбира се, да запазим и собствения си бизнес. От АЗПБ искат забрана на всички имитиращи продукти, млечни и месни, нулево ДДС за биологично произведените храни и най-важното – създаването на национален бранд. И когато се казва, че това е български продукт, че е българска храна, задължително тази българска храна да е от български суровини.